Добър вечер. What the fuck? Просто няма намерение да излиза от тук. Някои хора може да си помисли, че мъчим животното. Колко кила тежиш? Ох, това си ми топличка. Варни отдолу, знаеш кога кубето. Жив товар. Мил, Мил. Май харесват. Кажи здравей. Тя е на страница. Let's go. Ами аз вътре си. Чакай, защо ще го правиш, Жак? Оскар, беше другата игра, момче. С града да си го направиш. Ситивил. Ситивил. Ситивил.